Гледате как правя ето тази Wi-Fi кутия от Лего. Сега да я разглобим. Ако ви интересува името ми е Емо. Тей, сега вземаме две правоъгълничета. Ето такиви. Такива. Обръщаме ги обратно. Вземаме две такива. Обръщаме ги и тях обратно. После едното го слагаме ето така. Настрани го оставяме. Сега да направим едно червено-оранжево столче. Взема се две заоблени и ги оставяме настрани. Сега да направим едно Лего селфи стик, ни трябват ето тези части. Квадрат, правоъгълник, квадрат с такова и правоъгълник с такова. Ето право селфи стика. Оставяме го настрани. Вземаме сега това и това. И ето така. Ги сглобяваме. Ето това квадратче се обръща ето така. Това пак се слага и се обръща ето така. И вземаме ето това пак. Четвъртото и го слагаме тук. Какво става? И направихме една Wi-Fi кутия. За какво служи? Ами, за Wi-Fi. Това беше от мен. Гледайте и другите клипове. Чао!